журналисти от страната и чужбина наблюдаваха в района на Карлово ритуала жънени лавандула, с който се откри сезона за прибирането на билката. Те бяха посрещнати по стар български обичай с хляб и сол и имаха възможност сами да си откъснат от ароматната билка и да си направят снимки за спомен в лилавите полета на Подбалкана. Фолклорни състави от карловския квартал Сушица и селата Горни Домлен и Каравелово изпълниха традиционните жетварски песни, жетварки жънаха ритуално. Феята на лавандулата Мария Чулакова пожела на всички да бъдат здрави и да живеят в хармония със себе си, а щастието и късметът не са техни неизменни спътници. Кукири гониха зли духове и вредители, за да бъде реколтата успешна. Лавандулата е една от културите, които се отглеждат за добив на масло, лавандулово масло, което има много широко приложение в различни сфери от живота, припомниха земеделски производители, които отглеждат лавандула. По думите им, през последните години България е на първо място по производство на лавандула. Най-много лавандулови насаждения има в районите на Добрич, Ямбол и Стара Загора, отглежда се и в Карловско. Днешния празничен ден ще може да се насладите на лавандуло варене в стар меден казан. В казана сме сложили лавандула и вода. След това го нагряваме с огън. Парите отиват горе в шапката на казана. През лулата излизат в каца, в която има серпентина. Парите кондензират и най-отдолу излиза и лавандуловата вода и маслото. За направата на 1 кг лавандулово масло са необходими от 80 до 100 кг лавандулов цвят. Така че заповядайте да се насладите на лавандуловата вода и маслото. Празникът на лавандулата бе кулминацията на фестивал на етерично-маслените култури в Карлово.